Така! Deathmatch, давайте. Започваме с пистолет! И аз с пистолет. What the fuck, защо сме толкова сблизо, бе? А, чакай, не сме близо, окей. А с кое се прикриваше, бе, с контрол... С кое се прикриваше? Стап, не. Паркираше. С кое се... С кое мога да се такова, бе, човек? Оф, защо ми се пусна на first person? С кое се прикриваше, кажи ми с кое. Q! А с кое се таркаваше? Space! Но от двамата нито един не убих. Браво. Само той. Той отзад. Чакам, аз това ще си маха. При сега да ме... Аме, брат, аз каня всички, принципно. Ей, какво става, защо не мога да губя? Ей, изгубих много кюкчета. Ма защо е само с пистолети, бе? Абе, те са наши, аз какво правя, аз съм много зле, бе. Какво става, не мога да убия никой ли, бе, защо? Добре, аз изстрелям по наши, не знам какво ни става. Ами аз съм на losing streak, защото не мога да взема оръжие, аз съм с пистолетче. А чай, аз имам оръжие. Абе, аз съм много зле. Ей, точно глава му лепехи. Така, сега ги почвам. Един. Аз с пищаците, човек. Двама. Ау! Добре, на наше защо не ми изписва нещо сино, например, ала бала? Ами той на мен много не изписва. Аз трябвам на късмет. Ами тука малко трудно ще бъда първи, защото имам много хора. Аз съм на мега лузинг стрик, човек. Пака на работа. О, тука нещо кусва. Сами брат, това е до късмет, защото не мога да поканя... Остана! Мали... Аз не разбрах как хора. Не знам, а тука ще станат над 300 кила, човек. Абе, защо е? Защо е? Защо ме убихте, бе? Монстър е първи, браво, монстърче. Ей! Ще има ли Майнкрафт, ще видим. Аз до това нищо не си направя. Ами не знам, обаче мене ме кюват... Много лесно и аз губя стрикове. Добре, не мога да разбера кой е наш, кой е техен. И аз сега това не мога да разбера. Абе, защо няма надписи, бе? Служете си етикети, бе! Аз си стрелям по нашите. Ох, аз изхъбих, патроните по нашия. Добре, той е наш ли? Ужас. Добре, тези ги приключих. О, мале, наплюмка кръв съм! Не, плювнаха ме, край! Хвърлих боба. Ти ли бе? Ужас. А не. Е, да, ма ние ви размазваме. Това наше, не ли? Ти бях обещал да мина рекорда да лови за те, брат. Мерси много. Баси, какво става, бе? Тука е... Аз си пак гръмна главата. Ти ли бе? Не, какво правя? Ами аз съм... То няма амуници. Аз съм дед. Фак! Тък му се превърта. Абе, защо мисля, че ме стрелят отзад, а то отпред ме стрелят? Не! Добре, бе, ай. 2000, брат, what the fuck, аз си мислих, че донета 200! Holy fuck, бро! Мерси много... Щупи рекорда, човек. Щупи рекорда! Аз такъв гледам, мисля 200, защото не се вижда много хубаво. Извиняш някой, гледам 2000, what the fuck! Брат, безкрайна любов за теб! Ей, ама тука ми разбиха ченето. Еми аз съм първи тука, но важното е да направим някое друго килче. Автопан... Добре, аз не знам кои са нашите, кои са вашите. И аз след това не знам. Един ме убива, друг ме гушка. Не! Убиха ме. И мен.
С пистолета! В принцип не ни водите много. Ами да. Проблема е той, че не се разпознава. О, фак! Иначе яка работа, обаче е трудна. Добре, аз постоянно стрелям по нашите. А, ето този не е наш вече. Ох. Манячето го убих с... Слаби сте, затова печелим! Принципно печелим, но знаете... Тук е тимплей, така че... Оф. Дори аз да не съм първи, монстъра е с мен. Ето виждате. Заедно с него ги правим кайма. Пустиняка е на пауърплей, браво брат. Е, да се превъртай. И... Монстър из пауърплей, браво брат. Ехе, е, ти си много бе. Ооо, главата човек. Главата, забава. Така. Еее, тоз го убих и някой отстрани ме уби. Айде, айде. Фак, и то не ми изписва. Ей, мале, one-shot на гума. Да! Вау! Добре, тук извадих късмет. Добре, поне един убих. Мале, то стана лудница. Един. Сега ще ги броя. Дама. Ей, точно главата, човек. Трима. Отцепех. Кои са нашите? Кои са другите, бе? Дем, нига! 25. Добре, аз съм доста кючета. Oh, yeah. Чир 10, мерси много за чирите, бро. Лъв за теб. Ох, амуницията ми свърши. Отивам така за ръкопашен бой. Добре, аз опитах нашия да удара. Ева. Браво. Е. Добре, бе. Аз за сега тук ги размазвам. Е, някой зад мен са такова. Аз. Как, добре, как ще аз ще презареждам, бе, ужас. Добре бе, ясно удар. Не, това не спи ти. Чай са, къде, как, кой? Един, аран къпнах! Е, как ми губи бе, 40, добре. Да, ви ни водите с 50 кило. Това си монстър сме направили повечето. Абе, то ние не знаме по кой да стреляме по ти. Той го екзекутира, човек, това право пустиняк. Не знам кой си екзекутира, обаче... Ние не знаем по кой да стреляме. Вие ходите на групички, човек. Еми да, ние сме... Ей, спрей да ме. То спич ме доминира. Айде, той е умра само че. Как да разбера? Ох, тази жена от нас ли е, не ли от нас, еба си. Какви рога съм си показал, бе, брат? Не от нашите. Какво стана? Автос, ужас. Минимизираме си играта нещо. Аз съм на losing streak. Йей! Къде му убива? Ами ей тука. Ох, имам 4 патрона. Абе, жено, ти си от мене, бе!
Ето защо жените са опасни, стрелят по нас. Еми, GG. Аз ви казах, тази игра ще мине над 300 убийства. И... Матч Уинър! Браво, монстър е брутални сме, пич!